Здравейте, приятели! Направих си за пчелите сенник. Виждате, това са корпусни кошери. Сега, занимавайки се с хоби пчеларство, разбирам, че въобще този стандартния тип кошери, въобще цялата тая работа въобще не ми харесва. Как е измислено въобще стандартното пчеларство. Естествено, то исторически е имало своята еволюция и е имало голям смисъл този подход, но в момента лично аз смятам, че е тотал неправилно към днешна дата, още повече пък за хоби пчелари. Но работим с каквото има и с наличните неща. Все пак е хоби. Сега това, което направих, е капаци върху самите кошери, сенници по-скоро, които сега в момента е някъде към 12 часа, обедна почивка, и пчелите вече започват да получават първата сянка от седника. След малко сянката ще направи една прохлада точно в най-големите жарки часове на входа, пък и на целия кошер, тъй като ще може да се проветрява. Отгоре ламарината няма да нагрява до такава степен и ще може да се проветрява през летните месеци.